Няма как да не е работено 4 месеца. Ние се срещаме. Много от тях дадаха и предложения и по закона, и по наредбата. Ние в Министерството сме работили. Всички заинтересовани страни са внесли предложения. Тоест, ако някой не е работил, не е при нас. Срока е 28 юли, т.е. 7 месец. Разчитайте, че ще бъде спазен, а може и преди това.